септемврийци, а и Кут Рамадан. Останаха проблемите за Айван Ангелов, който търси медицинска помощ. Играта обаче не е прекъсната. Айкут Рамадан, Симеон Александров, 1-1. Резултатът е изравнен в 24-та минута. Симеон Александров е човека, който вдига публиката на крака. Ювелирно подаване, можем да твърдим, от страна на Айкут Рамадан. Прекрасно намери, може би, най-низкият човек на терена. Първоначалният опит на Симеон Александров бе отразен от Борис Груев. Последствие обаче добавката, която Симеон Александров направи, не бе и не представляваше никакъв проблем за 17-ката на домакините. След 24 минути футбол, 1-1. Докато ние отново наблюдаваме прекрасните действия на Айкут Рамадан. 24-та минута на матча. Гол за септември, гол майстор, гол мести на 20. Безабравен Симеон Александров в тази ситуация. Изкочи той от задна позиция. Докато ние наблюдаваме претенциите и ситуацията, в която Айван Ангелов остана да лежи на тревата, струва ми се отново правилно съдийско решение. И както при първото попадение за Ятра, така и при изравнителното такова.